Как се създаде идеята за построяването на корабът на изкуствата? През един тих септемврийски ден, 1944 година, Ботьо Бараков в компания с приятели, между които са били доктор Велчев, Киселков и няколко души морски офицери, са били във Варна, в една кръчма до Приморската градина, за да се почерпят. На една от стените била закачена една голяма картина, изобразяваща големи английски трансокеански пароход Queen Mary. Дълго време Бараков не снемал погледа си от картината, докато по едно време той се изправил с пръст посочайки към нея и извикал: „Господа, аз ще създам един кораб по-голям от този. Той ще бъде кораба на изкуствата. С него ще пребродим света“. От този ден се тури началото на идеята за изграждането на този кораб. От този ден тази мисъл не само продължавала да го занимава упорито, но тя го възпламенявала все повече и той решава на всяка цена да я постигне. Не напразно един философ бе казал: „За мен истински призван мъж е онзи, който още в младини замисли нещо и след това през целия си живот, до последното си издихание, той се бори, докато напълно постигне тази своя идея“. Един, бих казала, мечтател, един Рюрих на Балканите, Ботьо Бараков, габровеца, мецената от Габрово, Ботьо Бараков, който в дружбата си, в общението си с Жорж Нуржан намира общи колеса и тръгват по тях заедно, ръка за ръка. Жорж Нуржан дава вътъка на това, което Ботьо Бараков иска да направи. Този човек всеки един момент беше роден да вижда красотата на всемира. Това мога да кажа, че беше светец. Това остава за мен Ботьо Бараков. Мисля, че Ботьо Бараков е имал широко, огромно сърце, толкова огромно, колкото искал, може би, да бъде двигателя на този голям 300-метров кораб на изкуствата. Свят човек, велика личност.